Ето го, ето го, ето. Ето го прасето. Браво, браво, браво. Браво. Да, его тук. Браво. Браво, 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 браво. Има 2 попадения. Браво. Едно се набие едно прасе като трабанче голямо. Ами на бакове. Аха. Като искаш чакай долу, ще слизам и ще правим друга гонка. Марикането няма нищо, коларката не, значи най-вероятно ще слизаме по Исикийския бор. Или на Райковското, ще видим. Ще решаваме после. Ей! Дай! Да! Той трябва да се документира. Какво става, Минко? Малко почивка. Чакай, почивайте малко. Това на ферми, аз ще покарам джипа, че ще го изтегна. Пани! Колеги, колко ти прасето? 200 кила. 350 кила. Ама ги 150. Аре, ма тия още ли са качал, стига си? Опа. А нали? Чака на пътят, викам това. Сега ще трябва да обърна. Готови? Хайде! Двамата приятели. Ба тя излязла, ние бяхме тук на ранилката ми. Дай. Бат Сотки, той ще помни това. Баскавко. Ще помниш ти луват сега. Тук наша тръгна той така. Попек съм всеки това. Ти да си. Ако не беше скипило прасето, няма се пътя. Аз ще го чакаш на пътя. Не, аз долу. Тя огромна там. Малко, да отиде преди да стига там по колът. Готови ли си? Айде. Пусто да го бях пуснал да си ходи по живо, по здраво. Абе не дей. Мотивацията е друга сега. Айде! Нали е Коледа, бе? За какво си го? Ами, така, ранено да е, Каквото и да се гони, ще гоним високо и ще завардим горе. Да, бе. Али, изкъпахме го. То додолу ще остане безкозена, даже няма. Между другото, умрял е герой. за трета година подред, точно на Коледа бия прасе. Уния двете там, нали беше по-миналата година? Да. Миналата година на Велчо убих едно, дето го има там в той. Не, това ето е Нерес Велчо. Трябва да го обърнем на едната страна и да продължим. Тя навера ли са? Дръпли Коля. Там не съм го сепал, че ми не мой ножа. Това тери. Дай напред. Къде ще го цепа, да ще мога по-удобно. Дай насам. Тера. Папка. Кораво, ей! Той аз съм мъчи, там мъчи.